Здравейте, хора! Сега правя за втори път този клип, защото предния път се оказва, че съм направил само от тук това поле да се снима. Като на практика аз съм искал, би трябвало да съм, аз бях натиснал да се пуска целият екран, да се вижда на практика, той ми е уредил само тази част, която е супер малка. И днеска ще снимам на игричката Цивилизация. И тя е една игра, която да пуска преди Христа и, нали, вече целяваш и вече нали, направиш ракета и да стигнеш до сегашното. И нещо като в истинския свет, т.е. за нова версия и, нали, следваш. Яка е игричката за мене, нали. Сега ще паузна, за да създам свят и да мога да ви покажа какво представлява и може да направя синглплеер. И до така ще чао. И върнах се. Ето е играта. Че ще ви е началната игра от стартовото меню. Аз съм на най-новата версия 2.4.2, но се е много затруднили. Като на практика аз не съм много добър на тази игра. Сега натискаме нова игра и не чакаме да заредим. Или някой звъни по телефона, така че ще паузна до тогава. До тогава ще грешка по телефона и да продължаваме. Ще направя сколко? 10 играча. Ще се избера нация, разбира се. И малко забива. Каква нация ще бъдеш? Тук класическа ще се бъде. Европейски. И търся България. Ще бъда българ. И ще бъда, няма да съм Иван Асен. Аспарух. Ще бъда Аспарух. Още настройки на играта. Гледам, сетиш геологични. Мапа арена. Не знам какво. Значи. Не знам. Ако им покладя, окей. Не тръгваме. Дето са такива. Сега ви пуска с един откривател. Съобщения, 50 жълтици. Те са брати пари. И като си вече накрая, ето като цивилизация, натискате изследвания. Когато си изследвате, ние с баща ми играхме в едно сървърче и ние вече сме някъде до края. Някъде ето пластмасите, тук някъде. И тук, ето, сега се изучаваш, прави се войници, градове. И колкото по-напред си с цивилизацията, толкова повече парите дава на баща ми. Вече му дават по 2500 лева на всяка края на хода, основа град. София, разбира се. То време първият ти град е столицата, ама понякога се бъгва и понякога си българин и те пуска с Варна и Варна ти е столицата, така на братика трябва да е София.
са войните апарати заселници, с които ще правите градове. И сега се разширявате. Може да се правите след. Може да имате съюзници. Не, къщичка. О! Град. Че е най-яката къща на света. Път. И край на хода. О, жълче съм. Някаква ви дава войница, даже и да не сте ги открали. И тук трябва да търсите. Работал съм в играта Варна. И аз забравям да говоря, но че ям един сладолет и целия станах в шоколад. Първия войник. Укрепване на старата вода. И може да дам линк и за играта. Ще дам линк за играта. Това трябва да е мое. И аз открия го. Има такива къщи, които ти дадат железообработката. Железообработка. Бронзолеенето. Има къщички, които ти дадат вече готово изучено. ERP Games. Чайте малко. С Shift и Enter пак може. Вече край на хода. Взех нещо. Какво? О, yes! Какво ми даде? Yes, легионер. И виждате, че не съм го открил. Трябва да се ходи. Не.
30 хиляди население, баща ми има 5. Не. Той има няколко милиона. 54 милиона. Което не е малко, нали? Никак не е малко, че. Се остана да съм самотен, но да трябва да уча. Мога. Крепане, нали? Сечене на пария. Yes. Дават ми сечене на пари, защото нямам пари. Що почина науката е наблегнато е. Майка ти. Не става. За сега това ще бъде. Очаквайте втори епизод на Цивилизация. Ще запазя импровизация. Ще го сейфом. Чакайте. Да ви кажа. Това беше от мене и чао!